Градът не умря. Нови и млади бойци поеха неговата защита. Портрети на нови герои-освободители украсиха улиците му. Хората запяха нови песни. Екраните показваха нови филми. Велика дата за България. На 9 септември падна фашизмът. Властта премина в ръцете на Отечественият фронт. София започваше нов живот на труд и съзидание. Народът по улици и мегдани посреща с радост отрядът Чапаев. Народът знае, че от днес нататък той е господар в своята страна. Един от водачите на народното въстанническо движение в Софийска област поздравява бойците на отряда. Народни партизани и партизанки бият кръшно хоро, но те знаят, че победата на 9 септември е само етап към нови борби, но и към нови народни победи, които ще разкрият възможността за създаване на една действително щастлива, свободна и мощна България. Разрушенията, резултат на водената до 9 септември прогерманска политика, трябва час по-скоро да се разчистят, за да се ликвидира веднъж завинаги с всичко, което напомня за черното фашистско минало. Надписите редят един след друг. В тия лозунги е изразена дългогодишната борба на работничеството, неговите победи и устремът му в изграждане на международното единство за нова, щастлива и благоденстваща България. Цялата страна е разгъната всенародна акция за събиране на полезни отпадъци. Полезните отпадъци са богат източник на материали за родната индустрия. Старателно събирайте и предавайте всичко неупотребявано и захвърлено. И младите строители на нашия утрешен живот разгърнаха свое трудово съревнование в чест на Конгреса на Българската работническа партия. В резултат на това пасарелци завършиха работата си 9 дни преди срока. Героят в съревнованието Ленин Иванов. Той ежедневно надвишаваше нормата с 1220 на 100. Преванториумът в село Горна баня, Софийско. Тук при особени медицински грижи децата укрепват здравето си за борба срещу наследения от проклетото минало социален бич. Средствата, с които подкрепяме Червения кръст, ни се връщат стократно. От името на Работническата партия прочете декларация, в която между другото се казва: нашият народ иска не република въобще, а действителна народна република, в която да няма място за тунеядци и спекуланти, за грабители и подтисници на народа. Нашият народ иска такава народна република, в която който е способен да работи, а не иска да работи, той не трябва да яде. В която трудът ще бъде решаващ обществено-стопански фактор и земята ще принадлежи на тези, които я обработват. И понеже опозицията твърдеше, че в България няма свобода, от чужбина дойдоха пратеници да проверят истината. Един от тях, лейбористският депутат Джон Мак, пристигна у нас и бе изненадан. България е свободна демократична страна, каза той на народа, който го приветства с добре дошъл. Английският депутат видя една спокойна страна с граждани, които са се предали на мирен труд. Тази страна притежаваше едно демократическо правителство, което изхождаше от антифашистката народна коалиция. И един парламент, който представляваше за първи път целокупния български трудов народ, създаваше законите, които ще я спасят от разложителните остатъци на фашистското минало. Шепа от подкупници, които служиха на чужди реакционни интереси, упорстваха своята пъклена цел да смущават и разединяват българският народ. Въпреки бесните им твърдения, че в България нямало свобода на печата, те издаваха свободно долнопробната си интриганска преса, с която се стремяха да алармират обществото. Те си служеха с клюката и интригите, и злостната им пропаганда постигаше понякога целта си.
Появиха се геметовските кюстендилски терористи. Саботажите в прехраната. Започна се укриване на стоки от първа необходимост. Останки от кобурските мракобесници във войската се помъчиха да организират военната конспирация, наречена Цар Крум. Всички тия прояви на злостната реакционна опозиция бяха обезвредени от бдителната народна власт. Не, българският народ не можеше да се съгласи кървавата история да се повтори, затова се подготви за великата дата 8 септември. Когато завинаги ще бъде ликвидирано с остатъците на кървавото минало. Предизборната агитация за Великото народно събрание раздвижи цялата наша общественост. Опозиционните партии първи свикаха своя митинг на площад 9 септември. Опозицията злонамерено твърдеше, че в България нямало свобода на словото и събранията. Тази лъжа тя разпространи и в чужбина, като напакости с това не на Отечествения фронт, а на цялата наша страна. Кой честен гражданин ще потвърди, че опозицията е възпрепятствана да свиква своите събрания? Къде са побеснялите комунисти, които разтурят събранията на опозицията? Вижте този митинг и кажете, кой е побеснялия тук? Тия ли? Как може да се твърди, че има диктатура там, където свободно може да се крещи долу диктатурата? Вижте този чужденец. Той е извънредно доволен. Дали от провокаторските речи на Никола Петковци или от правителството, което им гарантира необяснимата и за него свобода да провокира. На площад 9 септември, на този същия площад, прославящ победата над фашизма, където преди няколко дни окаяните фашистски остатъци проявиха злостната си природа, започна да се стича народ от всички квартали на републиканска София. С знамена и песни придойдоха районите, за да чуят словото на великия антифашистски борец Георги Димитров. Не диви злобни ревове, а мощни борчески възгласи го позвиха. Един свободен народ посрещаше своя вожд в героичната борба за щастие и напредък. Народът аплодира и временния председател на републиката Васил Коларов. Настъпи най-подир и дългоочаквания ден. Денят на избора за Великото народно събрание. Любимият първенец на Народната република България изпълни отечествено-фронтовския си дълг на гласоподавател.